Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 497 са новите случаи на коронавирус в страната. Положителни са около 17% от направените 2971 теста. Излекувани са 385 души, починали са 21. Броят на хоспитализираните е 5776. За 24 часа ваксини са били поставени на 1513 души. 288631 са имунизирани до момента, а над 50 000 са вече с две дози. 60 000 души вече са се записали за вакцинация в електронния портал. Много от свободните часове в столицата за следващите две седмици обаче са изчерпани. Днес се очаква доставка на над 20 000 дози на Pfizer, а след 10-ти трябва да се възстановят зелените коридори. Заради ръста на заразените с вируса, плановият прием в столичните болници се отменя от днес. Някои от лечебните заведения в страната вече го направиха. Това се случи и в Бургас, Шумен и Враца. В Пловдив се разкриват поне 100 легла за COVID-пациенти. От днес в Букурещ действат нови ограничителни мерки. Вътрешните салони на заведенията затварят. Няма да работят също театрите и кината. Забранени са представленията на открито, концерти и фестивали. Присъствено на училище ходят само децата от началните класове и в професионалните паралелки. Другите са на дистанционно обучение. Мерките са в сила от полунощ и ще останат в сила до следващите 14 дни. През последните дни в Румъния има покачване на заразените с COVID-19. В събота в Букурещ бяха регистрирани 906 нови случая. Стотици протестираха в Париж в навечерието на Деня на жената в защита на правата на жените. Протестиращите призоваха за масова стачка днес. Очакват се демонстрации в цялата страна, като основното искане е за равенство между мъжете и жените. Според статистиката, жените в Евросъюза печелят с около 14% по-малко в сравнение с мъжете. В сферата на образованието разликата е за плащането. Е около 13% в полза на жени, на мъжете. През изминалата година е регистриран и скок на насилието на жени. Очаква се съдът да реши дали да остави в ареста задържаният индийски гражданин, който се опита да наклуе в кабинета на самолет на Air France, пътуващ от Париж за Делхи, наложи се самолета да кацне в София. Очакват се резултатите от пробите за алкохол и наркотици. Съдебни експертизи трябва да установят и психичното състояние на мъжа. Ако бъде признат за виновен, поистващият пътник може да получи от 5 до 10 години затвор. В интернет се появиха кадри от борда на самолета, заснети от един от пасажирите. От описанието под клипа става ясно, че индиецът е обиждал пътниците и екипажа, ударил е и един от стюардите. И за финал, информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Днес от 9 до 16 часа движението между 34 и 46 км по магистрала Тракия в посока Бургас е само в активната лента поради ремонт в изпреварващата. Карайте внимателно и между 425 и 375 км на магистрала Хемус поставят вертикална сигнализация. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за слънчевото и по-топло време днес от Ева Кикерезова сега. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След студеното утро с минимални температури в по-голямата част от страната от минус 4 до плюс 2 градуса, след обед ни очакват максимални стойности от 9 до 14 градуса. В София след 8 градуса вчера, днес ще бъде около 10. Ще бъде слънчево с слаб до умерен вятър от запад-северо-запад.
В планините ще остане предимно слънчево, с умерен по високите части силен вятър също от запад-северозапад. Температурите по най-високите върхове ще са от минус 8 до минус 4 градуса. В курортите след обед също ще е малко по-топло в сравнение с вчера, около минус 1 градус на Алеко, 3-4 градуса в Боровец и Пампорово и до 8 градуса в Банско. И поглед към Европа. Дъжд ще вали в северната част от Великобритания, а на много места в централна и в по-голямата част от източна Европа слаб сняг. Проливни валежи от дъжд ще има на Пиренеите и Апенините. В края на деня ще завали и в западните райони от Балканите. А причината? Средиземноморски циклон, който ще окаже влияние на времето и у нас през следващите дни. Очаква ни сериозно валежна обстановка. Във вторник дъжд ще завали в западните райони, като вечерта ще преминава в сняг. В сряда ще вали и в останалата част от страната. И дъжд, и сняг. Ще има райони с значителни количества и условия за виелици и навявания. В четвъртък валежите ще спрат, а с намалението на облачността в петък сутринта минималните температури в цялата страна ще бъдат под нулата, но през деня ще започне затоплена. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден от мен и сега отново към Хриси.